Честита първа победа. Успя да направиш и чиста фанелка. Доволен ли си от играта на отбора? Да, естествено. Трябваше да победим днеска, с оглед на тежката програма, която ни предстои следващите няколко кръга. Днескашния мач беше задължителен. Успя да допринесеш за победата. Спаси всичко, което можеш. Доволен ли си? Доволен съм. Аз трябваше да се реванширам за грешките в първия кръг, от които допуснахме цели 10 падения. Днеска мисля, че се представих на ниво. Доста липсващи в състава ви, като че ли изцяло нов отбор виждаме днеска. Проблемите с контузини играчи ли са или нещо друго? Има и на работа, има и контузини. Дългосрочно контузини, между които и един от нашите капитани. Какви са целите пред отбора като цяло тази година? И реално средата на таблицата. Играете матч за матч и се забавлявате пред отбора? Да, разбира се. Ако стигнем по-нагоре, вече апетита идва с яденето. Ще успеете ли да се преборите евентуално за по-челни позиции или? Те първите две позиции са ясни, според мен. С оглед на АПФК Пловдив, нали, и Селект. Но реално 6-7 място мисля, че ще успеем да се преборим. Това твоята първа чиста фанелка ли беше или? За тази година първа. Ще успееш ли да повториш това постижение до края на сезона? Ами да се надяваме, и то не само веднъж. Какво ще пожелаеш на съотборниците си в отбора? Всеки път да играем така, ако може да трупаме си повече точки и да се забавляваме. А на конкуренците от другите тимове? На конкуренците няма какво да кажем за себе. Може би да спазват ферплея, или? Да, искам само да се оплача, че имаме наказан играч за 3 мача, но... Еми няма как, след като си изкарал червен картон. На други състезания имаше червен картон, 2 мача за бой над съдия, тук за един удар. Това е пружината. Трябва да се спазват ферплея, не бива да се изпадат кръвите. Това е живи и здрави успех. И на вас ви желая успех и дано следващия матч отново покажеш играта от днескашния двубой.